Честно казано, аз, понеже изпълнявам доста такива песни от Балканите, на турски мога да пея и на гръцки, и на сръбски, така че почти всички ми бяха лесни, нали? Мисля, че най-много точно това в Баку, който ще бъда мен сени се вирем. Точно това ми беше най-трудно и така доста пъти се връщах, докато го изпея. Добре, понеже е деня на ромите, после пак ще го изпея малко-малко. Джалем, джалем, лонгроне дроменца, малатиле, барвале роменца. После ще ви изпея повечко. Успя ли да впечатление да натрупаш? Честно казано, много са положителни, много добре ни посрещат и сега малко трябва да отидем натам и после пак ще си поговорим с всички.